конкурентност и опазване демократичните принципи са основните приоритети на председателя Урсула фон дер Лайен. Следващата комисия ще заложи на инвестициите за технологичен напредък, за да намали разликата със Съединените щати и Китай и опази позициите си на основен глобален играч. Припомням, че българският еврокомисар Екатерина Захариева ще отговаря за ресор стартъпи, изследвания и иновации. Все повече граждани на Норвегия искат присъединяване към Европейския съюз 30 години след като страната каза не на членство в блока. Това сочи проучване на общественото мнение, цитирано от агенция Reuters. Въпреки това, Норвегия е част от европейското икономическо пространство, което позволява свободното движение на хора, стоки, услуги и капитали между Европейския блок и нечленуващите в